Какво искаш? Половината. Кучето умря, да живее кучката е положението. Някой от вас ли го уби? Ти побърка ли се нещо? Нещо ми изглежда те изнервен. Ти ме изнерваш! Какво правите, бе? Какво правите, бе? Трябва да съберем 8 цифрена сума, да завъртим нещата с италианците. Цел едно. Циганския барон на Варненска област, Асен Алиев се казва. Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Добър ден, карай към район. Цел 2. Най-оборотните автократци в момента са 2 до 5 от рада. 80-100 хиляди лева на седмица не плащат на никой. Сеян си нещо. Цел 3 е да скараме местните дилърчета. Целта е всяка групичка да си мисли, че други ти правят сечено. Здраве за новите попълнения. Да. И специално за Ерол. На здраве. Вечер искам ти да занесеш кеш. Ще кажа откъде ще мине човека с парите до вечера сам. Вашият човек Рони тук ще свърши среща с някакви цигани. Защо не излага? Усетих, че има пашка и преместих парите. Ще изям, бе! Трябва да се махна тук за винаги. Само заради часовника. Какво ви е часовник на такова място? Ами, например, за да изчисля, че току-що ми отнехте 3 минути и половина. Ами, например, за да изчисля, че току-що ми отнехте 3 минути и половина. Разбирам. Ще дойда отново. Господин комисар, дисковете. Благодаря. Щупане. От 1 месец не работи. Ползвам го само заради часовника. Господин комисар, дисковете. Благодаря. Ще дойда отново. Дежурния ли? Танева, Гедебоб, веднага изпратете някой да провери Попов. Благодаря. Господин комисар, дисковете. Благодаря. Какво е положението? Загубил е много кръв. За сега го закрепихме, но тази нощ ще е критично. Има риск изобщо да не се събуди. Съветвам ви да се обадите на близките му. Благодаря. Гаргите стават ли за ядене? Защото искам всеки ден да пробвам нещо ново. Не.
Но знам една рецепта. Бръпак с картофи. Какво се нервиш, бе? Просто питам. Добър ден. Новия ни бизнес. Какви сте тия вафли? Тунквани. Значи са от веселите. Обикновени. Владимир Димитриев. По прякор вафлата. Не го знаете, обаче момчето продава милиони от тия всяка година. Какво става, братоци? Ерол, Тишо Близнака, Чичо ти Росен Кукета. Това е Рони. Бащата на Влади на времето билата шеф Куба, Никарагуа, Бразилия. Влади и той е бръмчал много, нали, Влади? Да. Не съм ги навъртял 35 000 като Фидел Кастро, ама това е, защото на 2000 спрях да ги броя. Играч. Извинявай, без да искаш. Да. С Ивака Вена се надушихме, защото и двамата сме хищници. Влади е лъв. Ело, брат. Най-лошото мина. Вече е в съзнание и започва да се възстановява. Може ли да влезем да го видим? Може, но не го натоварвайте, много изтощен. Тия сирени ти ли ги беше пуснал? Бързах да дойда. Шмекер, не може винаги така да нарушаваш правилата. Не знаех дали си жив. Какво значение има дали съм жив? Защо говориш така? Всички се оплашихме. Добре. Сега ще ме оставите ли да си доспа? Имаме нова следа за Андонов. И ако ти се Да, не върнеш... е момента, Мартине. Нова следа. Шмекер, тая битка я загубихме много отдавна. Да си ходим. Трябва да го измъкнем тук. Ще направя всичко възможно. Значи той вафлата е голям пич. Направил съм толкова свирки, че след 2000-та спрях да ги броя. Новите с мен. А аз? Ти продължавай с тъпотиите, получава ти се. Искам цялата пожара да се изсипе там на вечера. Това не е ли? Фабриката на Влади. Други въпроси имаш, ти си отговорник. Ако нещо се прецака, ти си го прецакал. Как е инспектора? Добре. Малко не е в час, ама ще се оправи. Ей, спри се поне за момент. Трябва да си починеш. В тази професия почивка няма. Извинявай. Аз... Трябва да ти благодаря за това, че го спаси. Попов е, може би, най-близкото до истински баща, което съм имал. Ако се случи нещо с него... Спокойно няма. Опитът му да посегне на живота си е в резултат на социално-психическа дезадаптация вследствие на събития, които той счита като свои личностни провали. По природа Попов няма суицидно поведение. Аз съм боксер от Люлин. Кажи ми го на български. Казвам, че няма да повтори опитът си за самоубийство. Спокойно. Тръгвам към морето. Чао. Лек път.
Така добре ли, шефе? Машалlah, ефенди. Снощи го ни изпратя да запалим цеха на Вал Димитриев в Вафлата. Това има ли общо с Сандов? Не, по-авис от нищо това. Иво веднага... Не ме занимавай с глупости. Казах ти, че ме интересуват само каналите на Иво. Друго не. Този завод според тебе за какво е? Сигурно поредния рекет. И щом това ти се струва малко, друго нямам какво да ти кажа. Досието на Сандов. Няколко глоби за паркиране, че е чист. На хартия баба ми е по-голям гангстър от това. Подозираме го в наркотици, антики, финансови измами. Подозирате. Какво искаш? Човек играе тенис с министри. За тия далавери, дед ги върти, трябва играе Сантасе с Господ. Хваща се на работа. Искам да знам във всяка секунда къде са Иво и Сашо. Какво едат, какво пият, какво чукат, всичко. Чай, не преиграваш и малко. Вътре съм, правя каквото мога. Правиш. Виж, ще се провалям. Ще изгубим битката. Между другото, Попов е в болница. С прерязани вени. Ако това има някакво значение за теб. Колко е зле? Хирошима и Нагазаки. Производството и пакетажа са окей. Ма складовата база, газовите бутилки, всичко е леш. Пожарната какво казах? Казаха, никой нищо не знае. Най-вероятно е течът от агрегата или забрана на цигара. Нищо де. Застрахован си, няма страшно. Една година си чакаш парите. Ако си извръзки, половин. Бащата ще звънне тук, таме ще се оправи. И тогава как да плащам на банките? С вафли? Владко, и двамата знаеме за какво си тук. Казвай. $400 ми оправят всички проблеми. 400. Какво са 400 между приятели? Голям си наистина. До 2 седмици съм ти възстановил всичко. Една седмица. Лихвата ще е символична. Като за приятели. Седмица. Да. Дороте. Какво става? Чакам отвън, ти не излизаш. Върши си работата. Знаеш ли какво ще стане, ако не видя заедно? 6 месеца държиш полицай в клетка, докато всички престъпници са под домашен арест. Така ли си вършиш работата? Виж, има си процедури, не мога да направя изключение. Дори за Попов. Той е вкарал в затвора повече престъпници от всички вас, взети заедно. Сега я обвиняем за убийство. На кого? На кого? На най-големия бос в България. Защото за него с години си затваряхте очите. Попов свърши вашата работа и сега сте доволни. Поне малко да бяхте направили нещо за него. Заради вас посегна на живота си. Или може би сте искали да поставите на негово място Бенишев, така ли? Адвокатът ще внесе молба за преразглеждане на мярката за неотклонение. Силно се надявам да бъде удовлетворена.
За твоята собствена съвест, не за друго. Нали знаеш кой е най-големият хит между полицаите в момента? Травията. Направо си умирали с нея. Поне знаем Джаро с кой е ходил на опера като малък. Какво става с какаото? Всичко е наред. Чакаме го на пристанището. Утре Владето си го търси. Мари ти да отидеш да не стане мял. Спокойно, брат. Тая верно е луда, брат. Да бие толкова път до тук за една вечер. Утре има премиера в Народния в 7. Ама не мога да разбера този театър. Много кръщели, бате. Не няма цяла вечер да раздаваш автографи. Обещавам. Партньора ми Росен Гацов. Здравейте, аз съм голям ваш почитател. Благодаря. За утре планирам да отидем с яхтата. В остров Света Анастасия, запазен е само за нас двамата. Там е божествено, но няма да мога. Трябва да тръгна на обяд. Глупост. Ще вземеш самолета, седем си в Народния, ако трябва ще кацнем на фонтана отпред. Това някакъв номер за актриси ли е? Или е специално за мен? Просто искам да останеш възможно най-дълго. Добър вечер. Ния Тоджарова. Приятно ми е. Бяхте прекрасна като Офелия в Хамлет. Благодаря. Поздравления. Жалко, че Иво не харесва театъра. Нещо по работа ли? Приятна вечер. Да поръчам. Аре да направим едно клубче, бе, а? Не, бе, защото ми е малко странно. Гледай, във вода газим, жадни ходим, не за друго. Ти не разбра ли, че единствената ни цел е да убедим Попов, че има смисъл да се върне? Че не сме провал? Айде сега да ми сипаш малко по-сериозно. Без това не ставаш. Вие всички си мислите за голям работа. И ти, и куката, и близнака, и тризнака, всички сте пълен смях. Обаче Иво е най-големия буклук. Що тогава се занимаваш с нас? Точно на тебе ли ще обяснявам? Знаеш ли каква е разликата между мен и теб? Че ти си тук, за да подпираш Иво. А аз съм тук, за да го бутна. Абе, брат, ти си ненормален. Моля да дадеш един чувал с пари за нещо, където показва часа, бе. Владо, съм имам среща с Иво Андонов. Това не показва часа, Роса, не показва колко можеш. Какво го направих след това, момче? Владко, какво става, моето момче?
Нищо не ти разбрах по телефона. Ела да кажеш. Какаото. А? Всичкото какао. И какаото ли изгоря, бе? Новата доставка. Не. Изчезна. Ма не просто изчезна. Изпари се. Пристига доставката. Разтоварват го. Изведнъж камерите спират. Бам! Нема никой. Колко? 25 тона. Леле, майче. 25 тона какао. Какви са тия нинджи, бе? За какво им е това какао, бе? Не знам, бе, човек. И са? 100 бона на вятъра сега. Замина ми бизнеса. Имам 2 часа да измисля какво ще кажа на баща ми. Ти, Владе, си е батика ръка, не знам. Бате, врачка, ходил ли си ти скоро? Не. Що? Това е само някой от твоите бившите курви те е проклел. Стига, бе, кука. Виж сега какво ще направим. Ще съдействам. Ще спасиме бизнес. Ще купиме машини, суровина. Няма да пестиме от нищо. Ти ще останеш собственик на хартия, а аз ще се погрижа за доставките от Бразилия. Аз не внасям оттам. Аз внасям от Еквадор. Вече внасяш от Бразилия. Ама какво ще правите? Владко! Висиш ми половин милион. Дай да не изпадаме в подробности. Като премине шока, ще ми благодариш. Тук съм работил последните 5 години. Втория по големина фармацевтичен завод в България. Работливо момче излезе ти, ей. И как се движим по таблицата с задачите? По план. Вече осигурихме дистрибуцията от Бразилия. Значи да разбирам, че синът на Димитриев играе за нашия отбор, така ли? Не знам откъде го намери то. Едва го издържам. Да ме жал за момчето. Еволюцията го е пропуснала, ние го довършихме. Какво правиш? Естествен подбор. И какво остава да се свърши? Дреболи, трябва да си намерим митничар на висока позиция да покрие доставките. Имаш ли идеи? Даскалов ми се върти. Беше при Джаро на пълен абонамент. Малко е странен. Ако не ни харесва, ще ни натопи. Той няма да знае, че сме ние. Аз ще пратя ние от Джарова при него. Стига, бе. Да, ако се издъни черна точка в тефтера, так му ще се ориентира малко в живота. Ало? Как е пациента? Според лекарите е добре. А според теб? Ами... Казвай какво има. Аз не мисля, че е добре да се връща в ареста. Това би задълбочило депресивното му състояние. Знам. Доротея обеща да съдейства. Сега му трябва терапия и най-вече да е обграден от близки хора. Ей, мерси за всичко. Ако има нещо, ми звъни по всяко време. Да. Хайде, чао.
не сме ли малко нагли? Никой не закача хуманитарните помощи, даже институциите помагат. Това винаги вдига имиджа. Значи държавата ще ни съдейства да изкараме малко добри пари, а? Ако сметих. Каузата е благородна, макар че всъщност знаеш колко ми дреме за Сирия. Ей! Ти какво правиш тук, приятелю? Бе, бати лабиринта е тук, Кенефа се опитвам да намеря. Учат се още. Сега навънка мога, ама. Добър ден! Дали имате 5 минути? Яна Танева, ГДБОП. Аз вече дадох показания пред колегите ви. Точно така, само да уточним някои неща. Нямате нищо против да запиша, нали? В показанията си твърдите, че господин Гацов е бил тук между 3 и 4 часа на 16 октомври. Точно така. Съществува ли някаква вероятност да сте въвели грешни данни? Никога. Категорично. Добре, дали може да погледна на кой коридор беше стрелял господин Гацов? 4-ти коридор. Добре, и само разпечатката с посетителите през този ден ще ви помоля. Нали вече ви я дадох? Значи няма проблем да я дадете пак. Благодаря. И последно да ме заведете до коридора, където е стрелял. Той редовен клиент ли ви е? Не, рядко съм го виждал. С колко такива зигзауъра разполага стрелбището? Мисля, че 2. Мислите? Сигурен съм. Оказва се, че 3 души са стреляли с такъв пистолет по едно и също време. Сигурно е станала някаква грешка. Или някой е бил със собственото си оръжие. До скоро. Ще ми правиш компания за една чаша шампанско. Реколтата е 88 година. Все пак си научил нещо от баща ми. Научи ме да не се доверявам на жени. Не те е излагал. Едва ли си похарчил 1000 лева, за да ме черпиш? Не. Искам да обсъдим един бизнес въпрос. Време е вече да си напазаруваме митничара и на теб се пада честа да сключиш сделката. Защо аз? Дали сме бизнес партньори? Всеки допринася спрямо компетенциите си. Понякога се чудя какво ли щеше да стане, ако бях оставила да те гръмнат в Италия. Аз понякога се чудя дали ще издържиш на напрежението при нас. Чудя се да не почнеш пак да целиш вената. Здраве. Имаш ли някой предвид? Виж служител с добро име. Ако откаже? Преди е работил за Джаро, ще минеш с това. Ако трябваше да включиш чара в действие, да знам, голямо момиче си. Нещо друго? Внасяш какао за бизнес с вафли и не искаш никой да ти проверява корабите. Мене и Сашо естествено не ни споменаваш. Мислиш, че няма да се справя, нали? Слушай, брат, това е много добро. Николо Макиавели до негова светлост Лоренцо де Медичи. Чакай секунда, извини.
Спа. Ако кажеш на някого, ще те убия. Добре, по-добре си ги вземи тогава. Да не дава кръв. Май не пити. Яка тениска поне. Нали? В колата имам една точно като за тебе еска. Кукай, защо си толкова самотен? Ей ги моментите, да ги разцъкаме малко. Близнак, какво ти става, бе? Като развързан на мастия си. Пичове, имам нова философия за живота. Права се на обречен. Що по-обречен? Не питай, дълга история. Обаче, знаеш как ми се лепят мацките? До вечера имам среща с 2 рускини. Партия ли си? Аз толкова обречен не съм, брат. Ало? Здравей, Яна. Липсвах ли ти? Кой се обажда? Как кой? Любимият ти случай? Господин Гацов. Извън разпитите ние с вас комуникираме единствено чрез призовки. Много работиш, момиче. Само призовки са ти в главата. Виж, аз съм в командировка в момента и когато се прибера в София, бих ли могъл да те призова на по едно кафе? Откъде имате този номер? Виж сега. Вие имате нашите телефони, ние имаме вашите телефони, такава е играта. Бих могъл да те поканя на театъра, ако искаш. Аз имам една приятелка от Народния театър. Подарък от Близнак. Така си по-ви облечен днес. Имаш още 10 бройки. Трогателно. А по-интересното е, че чух разговор между Ива и Сашо. Обсъждаха някакви хуманитарни помощи за Сирия. Той сега на болно ще се прави. Споменах ли, че завода за вафли май вече е негов. Явно трябваше спешно. Баята отхвърлихме. Това е по-голямо, отколкото очаквахме. Как си? Изглеждаш по-добре. Имам добри новини. Освобождавате срещу подписка. Как? Адвоката пледира промяна на мярката. Имаш постоянен адрес, чисто съдебно минало. Проблеми с психиката. Благодаря ти. Сега вече всички ще знаят, че съм луд. Ще ме закараш ли до вкъщи? Най-добре е да останеш при мен, докато се възстановиш напълно. Имам ли право да откажа? Не. Хапваме тук, пиваме. Ще ми кажеш и защо съм тук. Не знам откъде да започна. Давай направо. Аз съм разбран човек. Добре. Реших да започна нов бизнес. С вафли. Движим го заедно с Владо Димитриев. Владо. Амбициозно? Да. И сега си търся хора, с които да работя. Всичко напълно законно, просто ми трябва някой, който да се грижи за това пратките с какао да се освобождават на време. По принцип не обичам да плащам акцизи, ДДС-та и въобще като цяло данъци. Човек трябва да плаща от време на време този живот. Да, но се чудех защо тези пари да се губят в НАП, когато мога да ги дам на някой сериозен човек. Като мен. Да. Работил си с баща ми, затова се обърнах първо към теб. Джаро беше страхотен човек.
такива рядко се раждат. Още си спомням как ми казваше, че ако изгуби всичко, ще му трябва година, за да си го възвърне отново. Много си ми симпатичен. Сладка си. Но не си достатъчно умна като баща си. Нали разбираш какво правиш в момента? Правиш опит за подкуп на длъжностно лице. Този ресторант е и мой приятел. Навсякъде има микрофони, камери. Такъв филм ти спретна. Още утре ме останеш по-известен от Галена. Има начин. Как да го забравим? Спокойно. Кифла прави вафли. Къде се намира този склад? До Бургас. Колко хора имаш? Някъде около 20 души. Всички бяха облечени в тениски с бял кръст и подготвяха някаква хуманитарна пратка, не знам, нещо подобно. Зарев, моля те провери фондация ББК, Български бял кръст. Какви акции правят последните месеци? Дали имат пратки към Сирия? До Бургас в някакъв склад готвят пратка. Мерси. Марто, искаш малко да си починем тази вечер, а? Айде бе, на море сме, туилно и... Готвят нещо нелегално в този склад. И сега какво? Пак ще лазим по храстите. Точно така. Искам да разбера какво внасят, какво изнасят, кой ходи там, всичко. Бе, газ си късата клечка и стегли леса. Айде сега. Кажи какво правим. Викам, плащам сметката и качвам се горе. Или да извикам полиция и ти да отидеш на майната си. Кажи. Не съм ли прекалено възрастна за твоите стандарти? Не си ли падаш обикновено по по-малки момичета 14-15, често и на по 12 години? Абе, какви глупости говориш? Не, тихо, моля те, ще те чуе някой. За едно нещо беше много прав. Баща ми беше адски умен човек и ми остави любопитно наследство. Интересна информация за всички, с които е работил. Записи, снимки, документи. Така. Искам корабите с какао да минават безпроблемно. Или ти ще засенчиш. Как се казваше? Галена? И аз така си помислих. Чао. Заповядай. Влизай. Дай ми чантата. Влизай. Какво искаш да ти изготвя? Веднага ще отида до магазина. Вземи някаква бебешка храна. Плодово пюре. Като ще ме дундуркаш като бебе, поне да е реалистично. Защо говориш така?
Мога и сам да си направя сандвич. Скрил се всички ножове. Аз съм полицай от 35 години. Мога да измисля поне 100 начина, за да свърша със себе си. Толкова неща си направил. Какво съм направил? Какво? Провалих се. Провалих се с работата си, провалих се с семейството. С детето се провалих. Дори не успях да се самоубия като хората. $10,000 на контейнер. Верно. Какво му направи на това митничар? Да кажем, че вкарах чара в действие. Не бе, сериозно. Какво стана? Не бе, сериозно, не е твоя работа. Отново е Зарев от ГДБО. Не смей да ми пускаш пак мелодийка. Ако не ме свържеш с шефа, ще ти изпратя призовка за възпрепятстване на следствие. Така изясни ли ти се? Господин Аврамов, извинявайте за безпокойството. Имам един въпрос. А вече са ви докладали. Няма помощи за Сирия и не са планирани. Имате ли дейност в някакъв склад до Бургас? Чакам. Благодаря. Искам справка как Бардем е влязъл в България. Добре, че ти искаш. Ние сме малоумни и не се сещаме за такива неща. Как е влязъл? В документите на летището няма регистриран полет от Турция. Нито в същия ден, нито цялата предна седмица. Частните полети са длъжни да кацнат и да се регистрират на международно летище. Това проверено ли? Сигурно. В делото няма нищо. Утре се връщаме в София. Успя ли нещо да направиш? Организирам акцията. Може да имам проблем. Ако спра помощите за бедните сирийчета, а вътре няма дрога, изхвърчам директно.
Майката е важно за пета път. Виждам ръцете. Слизай. Сто! Има ли нещо? Само лекарство. Давай. Готов ли си за първия самостоятелен полет? Родил съм се готов. Така е. Чакай. Саше, точно излитам. Нашия приятел няма да стигне на адреса. Май са го хванали лудите. Какво става? Над 200 кг амфетамини бяха задържани на път към границата в близост до Бургас след акция на ГДБОП. Престъпната схема целява да изнесе дрогата в чужбина, прикрита като хуманитарна помощ за Сирия. Арестувахме лице, което се е представило за служител на фондация ББК, което с помощта на фалшиви документи е организирало превоза. Ало? Да, тук е. Да. Гледаш ли новините? Да, гледам. Какво трябваше да видя? Ударихме ги. При това много лошо. Не чух Иво да е в арест. Това е само началото. Все някой ще преговори. Ще изкочат и още следи. Може. Може, както винаги, нищо да не стане. Не мога да разбера, бе. Как в първия момент всичко си върви перфектно, всичко е по план и в следващия момент ние сме в новините и всички гледат как ни опъват. И никой от вас пак нищо не е разбрал, нищо не е чул. Някой ден ще ви изчукат и пак няма да разберете.